Изкарайте един почивен ден с мен в Англия. Въпреки, че в момента не изглежда точно почивен, но който ми е гледал видеята преди знае, аз обичам като стана веднага да си свърша всичката къщна работа, даже без да ям, без нищо друго да правя, свръхфиксирам се върху това, след което бягам, къпя се и цял ден след това си почивам и нищо не правя. Изкъпе ли се, денят за мен е приключил. Та тук виждате, просто реших малко да почистя долния етаж на къщата, след което спалнята ми горе, лъснах мивката, пода, малко забърсах праха, масите, след което пуснах една прахосмокачка, разбира се, всичко завършва с прахосмокачка. Просто има нещо много специално, когато съм си вкъщи цял ден да си направя супер уютно сутринта и след това цял ден да се наслаждавам на подредбата и на нито една прашинка никъде. И наистина най-доброто време за това за мен е сутринта, най-енергичен съм. Вчера имах полет, наспах се добре и се чувствам много свеж. Даже има и свежа вода във фонтана за котките. Не съм чистила из основи, просто хванах отгоре навсякъде и накрая всичко приключва с един удовлетворителен моп. Както ви казах, след мръсната работа следва потната работа, просто продължаваме с този дух. Излезнах да бягам. Много често ми казвате да си спера маратонките, хора, в това кълчище няма смисъл. Минах и през магазина, вън ме наваля много яко и съм и мокър и потен и въобще докато се изкъпя, слагам това броколи да се свари за после да си го хапна и вижте, като се качих в спалнята, беше ми паднал суичера от рафта и кой беше заспал вътре? Ласи. Тя обожава пухкави дрехи и котките спят на леглото. Чак сънливо да ти стане. Точно по план, след обеда си го прекарвам в моя уютен кът. Всичко ми е проветрено, топличко, уютно, храната си ме чака въобще. Отново продължавам с духа на българските филми, като днес гледам Петя на моята Петя, филм посветен на Петя Добарова. И горе-долу, така ми на следобеда, буквално в нищо правене, блейкане, просто бях на дивана, гледах как се стъмва, навън дъждът ромолеше. Малко по-късно получих текст от редакторката на книгата ми, която ми беше изпратила нова порция от обработен текст, да проверя дали всичко ми харесва както е. Та минах през него и накрая нощта приключи с британската версия на The Traitors, което общо взето е едно от предаванията, които следя. Това беше днес, утре съм на работа.